Щипваме бузките и правиме масаж на Ушите. ушите. Точно така. Вече сме си взели душ, сега трябва да се... Какво? Загреем. Да се подсушим, защото сме мокри като мокри. Взимаме един пешкир. Какво? И забърсваме лицето. Бавно забърсваме. Бършеме. Не дейте наистина, моля ви да се бършите с чорапите. Така. Взимаме другата кърпа. Продължаваме да се бършим. Още сме мокри. Бършем. Чудесно. Вече сме се събудили, протегнали, изкъпнали. Време за сутрешната ни. Не! Първо, преди да закусим, трябва да си направим упражнението за загряване. Така, изправяме кръгла. Потягаме ръчички напред. Хубаво. Свитли умручка. Почваме да въртим умручка напред. Алекс, опъни ръчички, моля. Опънати ръце напред. Точно така. Въртим умручи на едната страна, въртим и на другата. Връщаме дланите нагоре. Това бяха длани. Връщаме нагоре. Вдишваме през носа. Бавно. И издишваме през носа бавно. Слагаме отново ръцете на коленете. Сега ще раздвижим раменете. Вдигаме двете горе. Двете долу. Двете горе. Двете горе. Двете долу. Кръпчето справи. Двете горе. Двете долу. Сега едното горе само. И другото горе. Едното долу. И другото долу. Горе. Горе. Долу. Долу. Горе. Горе. Долу. Долу. Въртим раменцата. Както можем, чудесно навеждаме си, започваме бавно един път, без да падаме, втори път, държим се, трети път, чудесно, хващаме ръцете отзад, опълваме ги, мани ръчичките отзад, като на пчеличка, опълваме ги, вдигаме нагоре, бавно, надолу, навеждаме главата, чудесно. Стига сме правили упражнения, време да направим храна за изпът, защото не за изпът, ами ще прекараме целия ден в логическата градина. Там ще обядваме и ще си направим сандвич. Опълваме краката напред. Ето така. Опълваме краката напред, държим групчето изправено колкото можем. Приготвяме ножовете от началото на крачетата към върха, намазваме пилинка с